В този специален епизод се срещаме с една от най-обичаните и финно въздействащи фигури в българската естрада, а именно Снежана Петкова от легендарната група Трик. Казват ми, ти имаш столица, родена си от утрина мъгла. Имаш чар опасен, носиш суд. Ще говорим за сцената, за тишината зад нея, за годините като част от музикалната история на България. Рамо до рамо с Васил Найденов, Силви Въртан, Йорданка Христова, Мая Нешкова. И за избора да бъдеш не само звезда, но и учител, замишленик и опора за младите таланти. Тя е музикален редактор в Александър Аудио на анимационни филми за Дисни. Вярно